Съвместимост при жена овен с мъж риби. Спомняте ли си за приказката за рибария и златната рибка? А помните ли образа на рибаря? Типичният мъж риби, скромен, безинициативен, до някъде инфантилен човек, който е живял 33 години в схлупена каштурка със своята сприхава устаряла жена. И ето, съдбата му се усмихнала и се появява в неговия живот жената овен. Ярка, сексуална, с големи възможности във външния свят, истинска златна рибка. Но както и в приказката, така и в реалния живот, мъжът риби пропуска възможността да измени живота си към по-добро. Жената овен е искрена натура, не може да лъже рибаря. Дори след като той я пуснал в морето, се опитва да му даде шанс да започне живота си отново. След поредния безуспешен опит, жената овен си ядосала на такава глупост, повече нищо не можела да каже, отплувала и се скрила завинаги.